Дами и господа, президентът на републиката. Уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми секретари и съветници, уважаеми представители на медиите, дами и господа. След изчерпване на заложените в Конституцията възможности за съставяне на правителство от партиите в 45-то Народно събрание, с указ 129 от днес назначавам служебно правителство. Служебното правителство ще управлява България до съставянето на ново редовно правителство, което надявам се да бъде излъчено от следващото 46-то Народно събрание след провеждане на насрочените от мен избори на 11 юли. 45-тият парламент бе белязан с много емоции. Макар и кратък, неговият живот не бе напразен. Той ще остане като един драматичен жалон в излизането на нашето общество от авторитаризма и корупцията. Хората вложиха в него очаквания. Чуха се дълго премълчавани мнения. Възроди се духът на парламентаризма и на свободното слово. Пропука се омертата, на която се крепи компрометираният управленски модел. Този парламент обаче не сбъдна очакванията на хората за ново правителство, основано на здравите основи на почтеността и закона. И това е урок за всички партии в на вечерието на новата предизборна кампания. Макар и служебен, кабинетът, който назначавам днес, има амбицията да бъде кабинет на демократичното единодействие. В него влизат хора от левицата, центъра и десницата, политически неутрални, професионалисти, доказани администратори и експерти, свободни предприемачи и изразители на общественото недоволство. Личности от академичните среди. Той доказва онова, което за съжаление не бе постигнато в 45-то Народно събрание. Че е възможно демократи от различни цветове да надмогнат овехтели разделения и червените линии помежду си и да се обединят около каузата за свободна и справедлива България.
Нещо повече, аз оставам убеден, че бъдещето ни като народ зависи от способността ни да се обединяваме около почтенността, закона и родолюбието. Вярвам, че демократичното единодействие на личности от разни хоризонти ще ни изведе по пътя към демократична, достойна и просперираща България. Предстоят ни тежки месеци, тежко наследство и, разбира се, засилена съпротива от силите на статуквото. В тази обстановка пред този служебен кабинет стоят важни задачи. Да гарантира нормалното функциониране на държавата. Да осигури честни избори, обявявайки война на купения вод. Да разкрие, доколкото е възможно за 2 месеца, истинската картина за състоянието на държавата. И най-важното, да направи първата крачка към укрепването на държавността. Да даде увереност на българите, че страната може да се управлява почтено, прозрачно и отговорно. Отиващото се правителство изцеди хазната с спорни проекти и безразборни предизборни харчове. Абдикира от отговорност и не внесе в парламента актуализация на бюджета. Остави в най-трудния момент без финансова подкрепа пенсионерите, медиците и бизнеса. Вие, уважаеми министри, ще трябва да положите максимални усилия, за да докажете, че грижата за хората е най-важният приоритет на всяко едно управление. Вие ще трябва да преодолявате последствията от пандемията, да въведете ред в хаоса с вакцинациите, да вземете тежкото решение за плана за възстановяване и устойчивост. Той бе разработен изцяло в така достатъчно секретна обстановка, без ясни публични критерии от предишното правителство, което отказа да го внесе в европейските институции. Без в никакъв случай да отричате труда на експерти, доказани на многобройни екипи, вие ще трябва да съпоставите критериите и показателите по европейските изисквания с предложеното до момента. Ще трябва да отчетете в един голям дефицит от време и множество рационални предложения по този план, включително от президентската институция. Да напомня, предложихме 5 конкретни проекта, основани на ясни принципи и приоритети за инвестиции основно в човешкия капитал, за максимално обхващане на хората, за инвестиции в нови, водещи, световно признати технологии, за дигитализация и иновации, за опазване на българската природа, за прозрачно, отговорно, ефективно управление. Да напомня само някои от тези проекти, но те касаят едни отдавна заложени проблеми и необходимост от тяхното решаване в нашето общество. Пълноценна, разгърната на всякъде в страната, спешна помощ медицинска по въздуха. Иновативни, технологично перспективни, автономни проекти в енергетиката. Ранна профилактика и диагностика на българското население с цялостен обхват. Прекрасни условия за обучение на нашите деца в нови водещи технологии, дигитализация, иновативни методи. Нови решения и технологични и организационни за ефективно, координирано наблюдение, мониторинг, управление на природната среда, природните ресурси, тяхната защита. Управлението при бедствия, аварии и катастрофи, ефективното управление на селското стопанство. Контрол върху безразборната сеч и застрояване в защитени територии. Тоест, прозрачност и ефективност на управлението. За съжаление, тези проекти
бяха неглижирани от досегашното управление. Аз се надявам вие да подходите по-отговорно, най-малкото, че сред вас са хората, с които заедно ги работихме. Искам да ви поздравя за куража да поемете отговорност в тази изключително сложна обстановка. Вярвам и в подкрепата на българското общество, което показа, че не иска да живее по-старо. В тази ситуация управлението на страната изисква лидерство, професионализъм и отдаденост. Затова и моят избор се падна на хората пред вас. Служебен премиер ще бъде господин Стефан Янев, секретар по сигурност и отбрана в президентската институция. В предишното служебно правителство, което назначих, той бе отговорен и за организацията на изборите. Български генерал, достоен офицер и дипломат с важни мисии и задачи в рамките на Министерството на отбраната и навън, Брюксел, Анкара, Вашингтон. Завършил е Националният военен университет на САЩ. За вице-премьер по последователността на указа на служебното правителство по социалните и икономически политики определям господин Гълъб Донев, секретар в президентската институция по социални политики и здравеопазване. Бивш служебен министър от предишното ми служебно правителство с доказан ръководен опит и експертиза в областта на социалната политика. Господин Бойко Рашков, вице-премьер по обществен ред и сигурност и министър на вътрешните работи в служебното правителство. Депутат от 39-то Народно събрание, доказан дългогодишен юрист с доказана практика, заемал редица ръководни длъжности, директор на Националната следствена служба, ръководител на Бюрото за контрол на специалните разузнавателни средства, заместник, министър на правосъдието, с активна преподавателска дейност, член на моят правен съвет. Вице-премьер по управление на европейските средства Атанас Пеканов. Член на моя стратегически съвет, икономист в Австрийският институт по икономически изследвания и анализи, преподавател в Виенският институт по икономика и управление на бизнес. С престижно образование работил в Европейската централна банка. Господин Стойчо Кацаров, за служебен министър на здравеопазването, с дългогодишен административен стаж, заместник министър на здравеопазването, доказан експерт с ясни виждания за необходимите действия, които да бъдат предприети спешно в нашето здравеопазване. Асен Василев, за служебен министър на финансите. От немската гимназия в Хасково до топ 2% на Харвард. Участвал и ръководил в редица международни проекти и компании с бизнес, в областта на бизнеса и финансите. Съосновател и директор на Центъра за икономическо развитие и икономически стратегии и конкурентно способност. Виолета Комитова. Доцент Виолета Комитова за служебен министър на регионалното развитие и благоустройството. Доказан преподавател, архитект, заместник министър в предишното мое служебно правителство. Господин Николай Денков, професор Николай Денков, също министър в
в предишното мое служебно правителство на образованието и науката. Топ 2 в световната класация на учените, с безброй, мога да кажа, научни публикации, преподавателска дейност в престижни световни университети. Господин Светлан Стоев, за служебен министър на външните работи. Дипломат от кариерата, бивш посланник в Швеция, настоящ в Дания, бивш директор на държавния протокол с доказан опит и експертиза в организирането на избори зад граница. Господин Янаки Стоилов, народен представител в няколко народни събрания, един от бащите на съвременната българска конституция, юрист с уважавана експертиза, преподавател в Софийският университет. Господин Велислав Минеков, заслужебен министър на културата. И скулптор, и общественик, и професор в Националната художествена академия, и не само там, в редица престижни учебни заведения в чужбина. Господин Асен Личев, за служебен министър на околната среда и водите. Безспорна експертиза, опит и отдаденост дълги години в това министерство. Георги Панайотов, министър на отбраната. Дипломат от кариерата, завършил Московския държавен институт по международни отношения. Нашият доскорошен постоянен представител в Организацията на Обединените нации с дипломатически опит в различни столици. Тирана, Кабул, Вашингтон. Дълъг стаж като началник на отдел НАТО в Министерство на външните работи. Професор Христо Бозуков заема същата длъжност, каквато беше и в предишното мое служебно правителство. Служебен министър на земеделието, храните и горите. С доказана експертиза и научна, и професионална, и административен опит. Господин Георги Тодоров, дългогодишен стаж и експертиза в Министерството на транспорта и служебен заместник министър по време на моето служебно правителство в същото министерство. Господин Кирил Петков, топ 10% на Харвард, известен и общественик, и бизнесмен, и предприемач, изцяло експортно ориентиран бизнес, независимо от обществени поръчки. Съосновател и директор на Центъра за икономически стратегии и конкурентно способност. За служебен министър на икономиката. Господин Андрей Живко, за служебен министър на енергетиката. Също дългогодишен стаж, доказани ръководни умения в министерството и в частния бизнес. Госпожа Стела Балтова отново поема ролята на служебен министър на туризма. Тя, професор Балтова, заемаше тази длъжност и в предишното мое служебно правителство. И господин Андрей Кузманов, за служебен министър на младежта и спорт. Известен, изявен и състезател, и ръководител на федерация, председател отскоро на Европейската федерация по модерен петобой. Слово на министър-председателя господин Стефан Янев. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вицепрезидент,
Уважаеми колеги, дами и господа, благодаря за доверието. Да бъда служебен министър-председател е висока чест, но и огромна отговорност. Аз съм човек, който не дава празни обещания, но залагам целия си авторитет, жизнения си опит, граден с години, за това, че ще работя почтено, при спазване на върховенството на закона и в интерес на обществото. Това ще очаквам и от назначените от президента служебни министри. Ще работим заедно за гражданите, ще работим в полза на гражданите. Очевидно, както е определила Конституцията, наш основен приоритет е организирането и провеждането на свободни, честни и демократични избори. При стриктно спазване на законовите разпоредби и в тази връзка очаквам всички институции да работят синхронизирано, да бъдем абсолютно безкомпромисни при всякакви опити за изборни нарушения. Кратък е периодът за работа на служебното правителство. Не мога да се ангажирам, че в този период ще успеем да решим проблемите, натрупани в годините. Единственото, което мога да кажа е, че и да заявя, ще дам всичко от себе си, както и моите колеги, за да може поне да започне този процес на решаване на проблемите. Честно и отговорно управление на служебния кабинет може да възстанови поне отчасти загубеното доверие в институциите. Ще настоявам кабинетът, всичките ми колеги и всички институции да работят при пълна прозрачност и отчетност пред гражданите в техен интерес. Ще положим необходимите усилия, за да имаме по-ефективна политическа комуникация, което според мен обществото очаква именно за по-смислено и адекватно политическо говорене и действие. Световната пандемия предизвика една комбинирана здравна, икономическа и социална криза в цял свят, в което България не е изключение. Единственият начин за справяне с подобни кризи е обединението на нацията. Само с общи усилия могат да бъдат постигнати реални резултати. В тази връзка ще работя за да поведем ръка и да възстановим диалога с българския бизнес, включително по отношение на малкия и средния, който е особено засегнат от COVID-пандемията. Именно малките и средни фирми и предприятия са основен работодател и осигуряват прехраната на хиляди български семейства. Отдавам заслужена благодарност към всички в здравния сектор, които вече повече от година полагат интензивни грижи за овладяване на кризата и в помощ на българските пациенти. Заедно с Здравната гилдия искам да благодаря и на българските учители, защото здравето и образованието са основните ценности на едно развито общество. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вицепрезидент, дами и господа, като най-важен акцент поставям отстояването на върховенството на закона. С моите колеги се обединяваме около мотото, което ще предложим да бъде мото на нашия кабинет, а именно почтенност, прозрачност и професионализъм. Ще работим почтенно при спазване на законите в интерес на българските граждани за нашата България. За полагане на клетва, моля повтаряйте след мен. Моля да свалите маска. И да ви видят и медиите. Ще помоля и от този край да дадете излъз на медиите до министрите. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа.
Заклех се. Това церемонията завърши. Моля уважаемите министри да заповядат в пленарна зала за подписване на клетвените листове.